така, държавата днес продължава. Сега към една тема, която тепърва ще разбуди много духовете, тъй като ако не знаете, защото малко медии за сега поне, предвид и очакваното, според мен, голямо хорско недоволствие, се осмеляват да говорят за това. Ново сметище ще трови река Искър. Същата тази, която знаете, че дава вода на цяла София. И не говоря пак, че столичани с някаква привилегия, просто ви казвам за колко много народ, милиони хора става въпрос. Любослав Нейчев, здравейте. Здравейте. И Бойко Дамянов са при мен в студиото. Само искам да подчертая на нашите зрители, които са били по отпуски, не са гледали. Започнахме темата още в края на август. Само с две думи штрихирам за какво става въпрос. Само на 1 километър от Самоков и на 1 километър от близкото село, мисля, че се води дори квартал Драгошиново, е предвидено на площ от цели 327 декара да бъде изградено ново сметище. Това е планът на общината. Той е да с пусков срок 30 години експлоатационен срок и най-важното, то се намира над река Искър, само на километър и половина от река Искър. Малката подробност, че това в екологичния доклад на ОВОС е пропуснато да бъде споменато. То ще прибира боклука на 3 общини, плюс Самоков, Костенец, Долна баня и Ихтиман. Сметището е огромно, общините ще са само 4 и се намира точно над река Искър. При лошо време, при природно бедствие, при някакъв порой, сами може да си направите сметката за какво става въпрос. Това беше моето кратко изложение, да запознаем хората с темата. Вие сте наред, знаем, че е заведено дело. Значи, изграждането на депото е във връзка с програма на Министерския съвет за изграждане на 54 регионални депа. Интересното и скандалното в случая е, че цялата история започва по време на миналия кмет, продължава се от сегашния. Няколко месеца преди да се избере тази площадка, кметът заявява в едно интервю пред вестник Новинар, че, цитирам дословно, на територията на Самоковска община няма безотточно място, където да се прави сметище. Цялата територия на Самоков е вододайна зона за София. Част от тези води отива в Искъра, от Искъра в язовира и цяла София пие вода втора употреба. Това го каза предишния кмет, името му? Ангел Николов. Той сега е общински съветник. Той сега е общински съветник, а сегашният ни кмет е бив общински съветник по време на неговото управление, по времето на управлението на Ангел Николов. Тоест няма конфликт на интереси в един друг смисъл, че всички имат еднакви интереси. Да. Сега интересното е най-общо също да продължа да запознавам аудиторията, е, че във връзка с тази програма са разгледани 21 площадки и е избрана съвсем друга площадка, която се намира в близост до Урановата мина Бялата вода, в землището на община Костенец. Тази площадка е направено и хидроложко, и хидрогеоложко проучване и ето го доклада, част от него, защото той е 121 страници, една страница, но аз реших да не го вземам целия. Сега, направената комплексна оценка на инженерно-геоложките и хидрогеоложки условия на проучваната площадка показва, че е подходяща за ситуиране на депо за твърди битови отпадъци. Значи всички въпроси, поставени в тази връзка на сегашното и на миналото ръководство на общината, защо е сменена площадката, след като тази е доказано, проучено, че е подходяща, чисто икономически погледната, тя е на еднакво разстояние от 4-те общини. Това е единия въпрос, без отговор. До ден днешен. Втория въпрос е, защо Самоковското депо е най-голямо, планира се да бъде най-голямо по площ от всички регионални депа, а ще обслужи само 4 общини. За сравнение, ще кажа, че, например, депото, което се предвижда да се изгради близо до град Добрич, е 220 декара, ще обслужи 16 общини. Вие как бихте си отговорили на този така почти риторичен въпрос? Пак ли да реч за някаква бъдеще, евентуално планирана в главата и в схемите на някаква приватизация? Значи, да, това е един от сигурните моменти. Както каза предишния кмет, не знам... Публично-частно партньорство, защото няма 4 кмета. Как ще се разберат 4 кмета на общини? Как ще управляват депото? То ще фалира, ще трябва публично-частно партньорство и накрая концесия и нещо друго. Тоест, да имаш сега депо за отпадъци, може би като да имаш петролен кладенец. Понеже няма петролни кладенци в България, да имаш депо за отпадъци, в което за 1 тон
при това и кантара ти държиш, ти дават еди колко си. Това е, може би, главна цел. Той сам се изрази, цялата, т.е. Ангел Николов, по цял свят с боклука се занимава мафията. Може би това изчерпва така частично въпроса. Знам, че има инициативен комитет, има и подписка. Интересно ми стана, след като видях, че през 2005 година почва да се оглеждат въпросните 20 или 21 площадки и през 28 се взима, да не го наречем тайно, но абсолютно непрозрачно решение да се прави точно на това място. А през 2009 година, така ли е, съвсем случайно жител на Драгошиново или Самоков вижда някъде във вестника доклада на ОВОС, оценката за въздействието в околната среда. На едно табло в общината един наш там съгражданин беше видял една обява малка, че е изготвена ОВОС, дадено е задание за ОВОС. Иначе всичко щеше да си мине без никой да разбере. Просто щехме да разбереме, когато почнат да го правят, когато докарат машините. Има инициативен комитет, да не пропуснем изобщо да кажем, над вече 4000 души, поне по мои последни данни, знам, че са се подписали. Има и група в социалната мрежа във Фейсбук против изграждане на сметище в Самоков 320 декара. 3885 души се бяха записали в нея, поне до днес на обяд. За какво става въпрос? За въпросната инверсия. Може би да кажа малко. Значи въпросът стои малко по-отдавна. Значи има съществуващото депо, което е в Самоков, ни обгазява редовно. Ние протестирахме против това депо още преди 10 години, може би. И тогава ни беше обещано, отначало не знаехме колко отровни са газовете. Ето тук може на снимките, не знам, прекалено малки са, не знам дали ще се видят тези газове, но тези газове от старото депо постъпват над населените ни места. Той е като тъмна пелена. Да, той е като пелена. Да. Това са инверсионните маси, които се представляват, които са, освен мъглата, тази мъгла съдържа и дим. Тази мъгла съдържа и газове от депото. И е много неприятно, ако човек се прибере по-късно. Тази инверсия започва през лятото към 10 часа, през есента започва към 8:30 часа и човек се прибере по-късно и оставя от прозорците отворени. Така че ние протестирахме против старото депо много отдавна. И имахме обещанието на същия този кмет, който докара ново депо още по-близо от старото. Имахме обещание, че ще се направи депо на далечна площадка. Ето тези 20 площадки ни беха показани, дори казани са добри площадки, избрано е, ще се направи там. И изведнъж се оказа, че няма да бъде там, а ще бъде на площадка, която е още по-близо от сегашното. При това в същата посока. Ние знаем, че газовете от сегашното депо идват към нас, а то се намира на 2,5 км. А новото депо ще бъде в същата посока, но ще бъде вече не на 2,5 км, а на 1 км. В същата посока. Говорим за това сметище, което има експлоатационен срок 30 години, а всъщност което трябваше да бъде затворено в 1995 година. Да. И от тогава ние протестираме и имахме обещанието. И ние бехме спокойни, че ще имаме ново депо, чисто, далечно, безопасно. А се оказа, че новото ще бъде по-опасно и по-близко. В тази оценка, може само в тази оценка за ОВОС, много дебела, но горе-долу копи-пейст от някъде от учебници или от интернет, пише, че първата клетка на новото депо ще отделя 10 пъти повече газове, отколкото старото депо. Представете си. И то ще бъде при това положение и на още 1 км по-близо. Лошото на тези инверсии е, че те са писали тук, този, който е оценявал въздуха. Той, между другото, е сигурно голям специалист, инженер по технология на дървесината. Тук има и приложено дипломата с висока оценка, 3 и нещо на дипломата. Той е ръководител на научния колектив, който е писал това, който е правил тази оценка. Той е казал, че ако има инверсии, ще има проблеми, но инверсии в Самоковската котловина няма. Тези инверсии се изразяват в натрупване на т.е. задържане на замърсителите на дъното на котловината и задържане на студения въздух на дъното на котловината. Те настъпват през лятото от към 10:30-11 и стоят сутрин до 9 часа, а сега започват по-рано към 8:30 и стоят сутрин също до 9-10, докато не се нагрее въздуха. Понякога по-късно есента, когато е по-студено, по цял ден продължават инверсиите. Самия механизъм на инверсията се изразява в стичане на въздушни маси от склона, фактически това сметище е на склона, надолу към дъното на котловината.
тези въздушни маси. В тази оценка, между другото, пише, че тези газове са много отровни, опасни, дори е написано как ще въздействат метил, меркаптан и други, които са канцерогенни. Но пише, че няма да дойдат. Но пише, че няма да дойдат, защото инверсии няма. Учениците, може би от 5-ти клас, знаят, че във всяка котловина има инверсии. Колко често се наблюдава тази инверсия? През лятото не е всеки ден, но сега през есента е примерно почти всеки ден. Значи в интернет има данни, горе-долу казва, че есенните, ние както ги наблюдаваме, през есенните дни 90% от дните има инверсии. През лятото може би половината от дните. Сега, ние по искане на съда беше изготвена една експертиза от Националния институт по хидрология и метеорология на БАН. И в тази експертиза се казва, че инверсии в Самоковската котловина има и че те са достатъчно чести. И заключението на експертизата беше, там беше описан механизма на инверсии, именно ето това стичане на въздушни маси от склоновете към дъното на котловината и задържането им там. Заключението беше, че атмосферните условия в Самоковската котловина са изключително неблагоприятни по отношение на разсейването на замърсителите. И всеки замърсител, който е на склона, ще доведе до натрупване на тези газове на дъното на котловината. Добре, аз като лаик да попитам, едно сметище не трябва ли да се строи под населено място? Или поне на същата надморска височина, а това е над населено място. Логично. И най-малкото, което и в момента виждат нашите зрители, тези кадри ни показват, това си едно място идеално, така на Баир на хълм за вилна зона. Разбира се, значи... Ето, то е над града. Това е едно от нещата, с които те са заблудили, може би, и министърката, и по-голямата част от обществеността. Например, в доклада за избора на площадка пише, че е разположена в широка, закрита долина, не изложена на силни ветрове. Вашия екип, това, заедно което с нас, видяха, че това е всичко друго, само не и закрита долина. Си е едно чудесно място за вилна зона, защото цяла Рила е пред него, нависоко е, града се вижда. И така. В този доклад за ОВОС вътре прави впечатление едно име на река, която сигурно доста от нашите зрители не знаят. Река Палакария. Тя била най-близо до там. Тя е на около 4-5 км от площадката. Най-близката река на около километър е река Искър. Тя умишлено е пропусната според мен. А Палакария е приток на Искър. Това, което следва също да се обърне внимание е, че в подножието на хълма, където имат намерение да изградат депото, тече друга река, Катранджия, която също е приток на Искър, която... На 1 километър да, по-надолу се влива в Искър. Всички отпадни инфилтрати от депото по естествен път ще се слизат в тази река и оттам в Искър. Тоест, не дай си Боже, при някакъв пороен дъжд, при някакво природно бестие, ако щеш и в района около Самоков е сеизмична зона, да. Това всичко тръгва надолу към Искъра. Абсолютно. Да. За сеизмична зона не говориме. Тогава дори министър Василева, мисля, че при срещата и с нас в община Самоков и специалистите, които бяха с нея, си признаха, че при земетръс ще стане нещо катаклизъм голям. За поройни дъждове също говориме, че инфилтратите по съвсем при тихи състояния и без ексцесии метеорологични, те пак ще си попадат в Катранджия, защото това е страшно много отпадък. Например, ние сметнахме, че 1 квадратен метър площадка, т.е. 50 сантиметрова глинена плоча, покрита с найлон, най-общо казано, ще държи 4 тона буклук. Това не трябва да си специалист, за да разбереш, че това нещо просто няма да издържи дълго. Добре, защо точно този терен? Споменахте буклука само на 4 общини. При наличието на толкова други, става ли тук въпрос пак за някакви